тежест от 3 тона. Браво. Коня е в категория до 800 кг. Стоян Вощански от град Ветрен да се готви. Записали сме. Айде, Малти! Иди! Фон Малти. Фон Малти от град София. Стоян Вощански, Ветрен. Прекрасен кон. Гледали сме го и друг път на много състезания. Един от шампионите. Но тежестта е 3 тона. И всички коне, които бяха до тази категория, до 800 кг, тръгнаха с голяма тежест. И затова от тях няма да имаме финалисти да изтеглят на 30 метра. Ще ги гледаме само на сантиметри от началото на пистата, но така решиха собствениците, така в регламента, че не претовариха с малка тежест да загреят конете. И те сега просто се мъчат, но времето напредва. Да идва Стоян Вощански от град Ветрен. Хубав, прекрасен кон, но само можем да му се радваме. И ето вече той прави първи крачки. Жалко. Трябваше да ги пуснат с по-малка тежест, за да можем да ги се порадваме на тези прекрасни жребци. Няма никакви шансове. Кона Лати от град София. Остават само 22 секунди до края на редовното време. Тежестта е 3 тона. Коня е в категория до 800 кг. Кон Алати от град София. По моя преценка е изминал само 5 метра от началото на пистата и край на редовното време. Стоп! Мерете добре! Ще бъде премерено. Накрая ще ви обявиме резултата. 4 метра и 70! 4 метра и 70 сантиметра.